Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Здравейте на всички, аз съм Гатъка. Продължаваме с Uncharted, уважаеми зрители, Гатач, този път ти жди, че миналия път. Аз само играх, братленц. Добре, сега съм ти играл най-забавното, между другото. Целият епизод. Който ще гледа, който е гледал миналия епизод, ще види как игра на водопадите, на Акваленда. 16 чаптер, уважаеми зрители, движиме се доста много бързо. Има още 6 чаптера, ме. Ще ни чакат ли? Така мисля, едва ли ще акаме. Добре. Идвал съм, да, Дани, много пъти. Много, много пъти. Тук ще се скачам и стру. С тия големи контейнери. Ми тотално аз се помъчих и с нещо друго и пак нещо не стана както трябва. Така. Така. Оп, тук имаш съкровище. Да, да, логично. Подай съкровището там. Там трябва да се боцнеш според мен надолу, да, цвети. Тук може. Да, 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 точно. Ах, дали тук не трябва да прескочим? Леко, Гатач. Лели, лели. Добре, и сега. И сега, просто пуши на тръмст. Чакай, сега, че ще ни кажа. Трябва да се качиме до прозорационе. Трябва да преместим най-вероятно. Да. Някой контейнер. Имаше и някаква джипка тук. Виж, тя направо се качва бе мен. Това е сериозна жена, бе. Много ми харесва. Да, знаех. Много харесва някакви решителни такива жени. А не тук, какво правим? Направо се захваща. Да, не ми чак. Да. Ако се чуваме какво става, тя го направи вече. Хоп. А, така ли ме взива зор? Значи, топ в схемата е примерно с студиото пробвах аз. Там я хващам, всичко върви перфектно. Една минута примерно и после нещо се бъде. Спира да я фаща. И не знам, не мога да разбера. Има нещо... Абе как ти да е? Ще го измисли. Ще говори с Дил. Мерси, братле. Оп. Това ли? А, не е това. Добре, не е това, не е това. Разбрах, че не е това. Нещо трябва да... Еле, Адриана, как ще пребие? Нещо може би трябва да подпра. Ще бутнеш джойстика, Адриана, ще ми бутнеш телефона. Ще бутнеш PlayStation. Или да се кача докато бута. Докато тя бута, аз се кача. А. Чудно. Човече, аз изобщо не гледам играта. Вече не виждаме чата, уважаеми зрители. Само на вас ви казвам. Адриана, ако има нещо в чата интересно, да ни го кажеш. Добре, де. Сигурно се надявам, че на тука трябва хора. Да, бе, да, 100%. Ой, си. И са наляво. Да. Цък. Оп. Ми се получи. Ще ми се фана. Ми... И аз се фани, бе, мен. А така, бе. И нашата маска оставиха долу. Е, кой как може, брат? Да го видим архивът, айде. Трябва да имаме самолета. Добре, във врата, бе. Че само да не паднеш тук. А дали не трябва да паднеш? Я виж, отиди само там напред да видя какво. Да, май трябва да паднеш. Така си мисля. Ама е много високо според мен падането. Виж къде мога да паднеш някъде на пол. Или върху някой от тия, но падна на тиквата. Еми, айде. Това му халя, бе, брат. Леле, тук сега ще стане страшно, уважаеми зрители. Добре, оказа се, че се стригълника не направи. Уважаеми зрители, тук има муха. Това означава смърт. Ади, това е тази муха, бе. Мишмаш, 16, живи, здрави, баце. Всичко е 6 точки, благодаря. Ето бе, ти свършваш работа и тя е. Казваме. Ех, майко. Ти с тази помпа ги правиш на... Аз съм близко обаче. Гащи. Стига ток. Това трябваше на тупа и си да наскочиш. Според мен. Добре, я пром фото стратеги. Да бе, много е добре. Виж какво ги правиш и помпата взимаш сега и ги правиш. Ех, майко. Гранатионе. Ех, е шанс бе.
Ники Баце Чико е много сцепено. Много сцепена игричка. Я на хабина патрон. Тук ще го удря ли това нещо с нещо? Ами май не. Май ще скатерим някой. Не, не моли с джипката нещо да засилим. Ние зарязахме между другото. Много далеч. Не, защото имаше там някаква джипка. Имаше ли? Вътре? Да. Ето. Да, да, сигурно е това. Ето, тя ни чака бе. Жена мъща. А, да бе. А какво мъща муха, бе? Тук имаше някаква изнемощяла муха. Оп! Бро. Дали си му? Не е добре ли каза то? Това беше хитро мъжа, да стана с гъпка. Да, бе, много добре се стана пред те. Забуна врага. А, ви имай това тук. Каква работа ще ни свърши са. Ой. О, направо. Е, майко! Добре. Нещо трябва да скатериме най-вероятно. Тук сме, не, не това тук. Пак трябва нещо. Джипката нещо. Не обаче. Ето го. Качваме се и тук. Е, майко. Добре, то не ме очаква. Аха, мая трябваше да ме чух. О, то направо как се нанизи. Да, това е някаква стратегия на жутите в мен. 100 хедшот на направихме, бе, тача. Да. Машини сме, бе. Как да не? Загрели сме? Да. Ооо, тук го видях топ. Какво? Това си пушка. Не знам, тук стана много черно-бяло. Става, това е всички. Се фърля. Просто я пускаш. Ага. Heavy Rain, аз по-скоро не бача, достатъчно май игра. Аз съм фен, аз съм фаворит, страшно е. Аз не съм. Heavy Rain, ако зависи от мене, да. Добра е много между. Но веднъж като си изиграл, знаеш за какво става дума и може би втори път няма да е толкова интересно. Няма да го има ония съспенс. Не. То е много здрав, бе. Изпушка, че се прикрива някъде. Да, скри се, защото тук е скандал. Нямам патрони ли, бе? Това е още по-скандално. Ето тук можеш да вземеш. О! Идеално! Идеално! Машина, дай са патрон. Къде си ти? Не, бе. Хоп! Кикито, да. Спокойно си. Няма нужда. Благодаря ти. Следиме. Гледаме по 30-40 минути да са епизодите. Горе-долу по 40. Защото тая игра е такъв тип, че някакси не върви да са по-кратки. Така или иначе си е дълга игричка. Ще има някакви игри, които пак ако правиш епизоди по 40 минути, цялата игра ще ти е един епизод. Крадеца, привет! Май справихме? О! И аз се развика се нещо тази мацка. Това ме спети с фенерче в очите. Да бе, да. Стратегия. Това е много упорство. Тенкс, стрим, бос, баце, квистир, хип-хоп, хитове тук. Благодаря ти, благодаря ти.
Ей, ти си човек свършил, бе. Да. Тук е неприятно. Но... Къде ли ме върна сега? Добре, не съм в съм началото. Давай, поези. Да, аз това мога метна ли? Ли? Сигурно не знам. А може би мога метна, ще го застреляш? Не знам. Добре, да. Разбрах как е. Не, не, не. Дай зачитна му. Разбира се. Ти също почитка само 10 минути, не? Аз след малко ще го върна пак. Просто ми се почитка нещо. То, къде бяга? Поправи тъм, момче. Отзава? Ай, това е било напред, перфектно. Ева тука. Туп-туп. Аре. Е, натисни го. Чакайте, чакайте. Мале, то е някакъв страшен скандал тук на жена. Тегъл си. Това ще слезе тук, не? Тук има много такива, обаче аз трябва да ги използвам. Остана тук, брат! Глед, не трябва да си играе с мухата. А тя е някаква обездвижена, не се мърда. Ти какво е да дълго? То с помпата е много скандал. Да се приближи само. Ох, то стои. И 4 патрона с това не имам само. Скандал. А това е мацката, чакай. Добре, че няма френди. Аз тръгнах нея да я убивам. Или по-скоро има. Та, че тук е много скандално. Да. Нямаме патрони, нямаме нищо. С патрони всеки може. Чакай малко тук. Здравей, Виктор. Тук е някакъв снайпер, бе, мен. Оп! Който има 5 патрона. 5-5, не е? Много да си. Та човек, ако ги целиш... Мои... повече. С един кушен ваза, какво имам. Кава ще кинеш това? Да, да. Един патрон. Сега ги оправам вече. О, само не ги оправам. Чак. Чак. Че да се скрия. Ето тук. Станаха много тежки мелетата на тази игра. Да, да. Нещо почнаха да искат много от нас. Бро. Мен не ми трябва снайпер, бро. Салам алейкум. Те са купища, бе, бро. И още идва, е това за тях, ако видиш. Бронирам сте. Да. Много съм бронирам. Те обръщи внимание на тази маска. Това няма ли да се взриви, бе? А, взриви се.
файда. Та тая мацка няма никакво значение, тя изобщо не е. Да, сега не е там. Не, тук са ще умрем. Тук много стана фил. Само фил не е, пиче. Защото почна да цели. Идеално! Е, майко! Какво беше това, защото толкова бързо гръмнал? Какво става? Само е момента с тирата. Да. Тук да умър точно преди... Не. При финал. Къде то са? Не знам, човече. Ряво горе. No thanks, headshot ли бе? Follow me, накъде сме? Че ние от тук влезнем. По-скоро сме там. Гата, че ти си. Аз съм? Да. Минаха ми трудната част. Стана, не знам, аз почнах си зарибявам да ги стрелям. Браво, браво, преди ми беше много. Мачай, ние от тук дойдохме. Добре от мен, така ли? Да. Добре. Така че някъде в другия край. Да, между другото, идеята за гранати е доста добра, на слаб. Да. Също батките, нали? С коя програма за сне... Чакай, сега ще ти кажа. Как се кажеш? Нещо, AZ Screen Recorder, примерно. AZ Screen Recorder. Да... Също стане много тегъл в един самолет. Знаеш, че войната на комарите май е обявена. Почна ли? Почна. Лошо. Добре, който се дай къл. Че аз не гледах до сега. Това ти има някъде. Това някъде. Маце? А ти обикновено правиш нещо може преди разбра. В... Не, опита се да се кача, не. Значи това няма да е. Продължаваме. Да. Тука не е със сигурност. Ей, може би тука. Надясно, в дясно. Тясно, айде. Е, там виж как има такива закачване. Къде сте? Е, тук. За това ли говориш? Примерно, да, и оттам нагоре. Да, точно тук. Не, тази будка и... Тук нагоре, нагоре, нагоре и най-нагоре. Е, виж как две глави мисля по гората. Естествено. Къде е? Маце? Маце, къде си я идва? Всъщност, да, верно, по коя телевизия ще го дават? Кобрат Полив ли? Кобратец. Ами аз не знам, ти кажа честно. То, май... Аз не знам, HDMI-а... Аз изобщо не гледам телевизия, дори не ми е вързано това към телевизора. И онлайн не може да си го пусне. Точно това ще я кажа, че реално по-фарко... Само да не го виждат и нещо. Ще го размислим. Ако става нещо, товарят самолета. Маце? Black Set, мерси, Маце. Това е стрейт шат от тук. Да. Аз дори не знам този канал дали го имаме. Кой канал се оказа, че? Диана Спорт. Ага. Аз съм на някакъв най-обикновения план за телевизия. Аз изобщо няма пускам тази. Разбрах, значи най-вероятно няма. Някой ми пише струва допълнител. Да, значи 100%. Да. Пусна сега? Неква романтика, ама нещо изпуснах. Май отива да... Няма се върне мисля. Не иска да загуби. Как
got much time. Go. Там даваме кефи обаче, сериозно. Решително, но... Харесва ми. Ще има екшън ли казвате? Добре. Понеже сега нямаш екшън. Явно самолетът ще е скандално. Тук не шла, аз мога ли да летна? Ах, бях, викам да мина без да ме вият. Брат, какво е? Гранатът нямам ли бе? Имам един патрон без гранати и без това оръжие. Какво стана? Какво правя? Добре, няма да ги стреля. Ясно, че не мога ги стреля. Ето се наля. О, виж. Добре, давай, давай тука нещо. Да давай оръжията, маняк. Право му взех оръжие. Да, ти е право му взех. Ле, какво? Какво? Да, че тук стана много. Защо? Купелици. Да. Нанизувах, че имаш. Може да лекшен стана прекалено... Да, да. Прекалено в повече. В наш стандарт. О, и пистолетче. Добре. Така. Харесаха ти хедшотите, да? Как да не? Ето още един. А то виж как се поддава. Той само за това иска. Добре. Това е. Але, бой. Добре. А, няма никой ли? Какво става? Адриан? Ти ли си? Беше? Ние стигнахме по земеколен път. Ето, в останалството ние бяха като БТР-и някакви. Ето. Ето ги. Но оставай ги, оставай ги, влизай в самолет. Добре. Правилно, да. Правилно. В останалството. Добре. Има втори шанс. Никой не видя. Какво? А може и да не... Разстрелям нещо ли? Не, не, не знам. Разстрелям червеното ли? Аха! Аз те не ни послуша. Искаме да го пратим, а? Качва се при нея. Добре, добре, маце. Не, то тук са ще е скандално, брат. Аре, скачи! Мацката е много стабилна. Сме ли да правя нещо? Само чакам да... Трябва да се метнеш някъде според мен, не знам къде. Сега ще ни даде сила. На лефт. Значи може да не е това. Е, това. Скачаш там и виж къде цвет. Да, виждам. Сега трябва да дърпнем, може. Не знам. И баци... Ние много... Значи между... Уважаеми зрители, сега бяхме по някакви кораби. Сега сме на самолет. Да, има развитие. Сега ще ви кажа нещо интересно с тази сцена. Кажи. Тази сцена е вдъхновила мисля невъзможна последния филм. Има една сцена с самолета, Том Круз виси от самолета. Режисьорът беше казал, че тази сцена от тази игра го вдъхновила да направи филм. Да, явно игра в играта. Явно. Това е факт. Истинския факт. Ние много ги правим тия чаптери. Изглежда възможно днеска. Изглежда нещата възможно. Стигна да настигнем до някакъв водопад отново. Много тъмно е гитачи. Кога ще играем до Форест? Не знам, бац. Като ще играем, ще поснем. То е толкова здрав, бе. Какво става? Някой минибус. И сега? То ще ни ствърля направо. Само няма ми ствърляш, пичага. Да поговорим за това. Остава тук. То наистина е някаква батка. Ще го направиш. Ще сигурно, че не е останал. Здраво, здраво. Пресници! Аз какво ги храна ти хора? Пачо, поздрави на тебе.
Дали съм се качвал някога на самолет? Да, качвал съм се. Доста пъти също, не знам. Качвал съм се. То направо ги свърлихме с 200. Баци, тези неща трябва да ги доджиш според мен. О, не! Ще разкачам. Остана бе мен! Мисля, че нямаше как да доджа. Да, ама сега трябва според мен да се върнем. Ами... Давай ги тачи. Че нещата си скандални, мъртле! Той ни стреля на всичко горе. Той не иска да се спаси живота. А, виж какво копче поиска. Това ще ви за... Чао, почага в пустинята. Оп. Всичко е идеално, бе. Виж, там те чака някой. За посрещане. Аз много страна в пустинята. Сега ще смеш. Това ще скочи, да, сигурно. Сега вече си имаш много. Ако би името. Другия на тупаница. Гле. Ако пожелам стрелят. Малък, в останалото изнъж 3000 човека. И се запали самолета в нея. Добре, тия в момента не ги интересува спасяват. Да. Това няма на... Това е... Нещо супер... много лично става. Супер нелогично лично. Това ли беше? Пистолет, че някой от тия добих. Да, е пистолет, че това. Пожалам. Абе, тук се запали обаче трябва му цел. Тук как ще мине? А, на тия ли? Какво? Абе, ще скачам върху тия, бе. Чай, че те са 3000 човек. Всъщност. Ай, бе, че е. О, дай, то ги смуква. Идеално и огън, не? Всичко е наред. На нас? Да не няма и нас да ни смуча. Какво остана тук, мен? О, то всичко се... То... Ние имаме ли парашют? Не беше добре. Имаш един джип около нас. Или няма да ни трябва парашют? Нещо трябва да се хвана. Ето това си харесва. И това сигурно има парашют на него. Като... Топ! Е, защо се фащаш за това, като това тежи много? Защото има парашют на него. Парашют. Парашот. Парашот. Парашот, аз вече не мога говори. Алелуя. Виж колко елегантно сега се приземим. Да, готим. Просперирам. Ние ще чупваме тази игра, бе. Какво става? Или миналия път беше много трудно, или ние сега вече свикнахме с играта, или какво става? Няма сме загрели. Виж колко е. Всеки случай в пустиня не съм бил никога. Ти бил ли си никога? И това и аз съм го... Е, това не нещо, съм го е, това нещо трябва да направя. Да. Трябва да отидем в... Само да сме сигурни след ще пъчим джипче, приема тук да има джип вътре. Не, ваци. Не, добре, освен да ти му съм да намерим нещо. Също видим някакъв лаз, сигурно. Да. А, или мираш. Стихито дарини. Да, това е мандарина, мам. Това е човека мандарин. Той на стрима те изяважда по 10 кила мандарин. Ако искаш... Че гледам, че Адриана гледа нещо зад нас. И викам, какво стана тук? Някои от нашите приятели комарите приеме. И ние сега какво ще направим в тази пустиня? Това не е ли от обложка? Това е въпрос, точно да. Виж, по-голяма разлика има в контраста в този телевизор и в монитора. Не ми има. Между другото, вас ви е доста по-светло, отколкото на нас. Ама, не знам защо. Ама, това па е по-ще по-различно. Е, не, то на всеки според него е монитор, реално. Цветове и да. Нещо такова. Всичко е различно. Ле. Конша с нес такъв случай, поздрави на баща ти, бац. Е, това е. Само дето ние се забъркахме много тежко с тази пустиня, бе, тъче.
Не знам, че някой ще... камил, ако не дойде тук, да. Да ни вземе, не знам ние къде ще отидем. Доме има някой сникър за очанта. Оу, Истро, привет, баци. Как успяваш да ви... Как успяваш да виждаш? И виждам. Специален да е. Адриан, аз не виждам обаче. Не ме интересува. Как е на PlayStation, Адриан? Тя е краля на PlayStation. Добре, какво стана? Да не би аз да трябва да натисна? А, така е. Аз си мисля, че филмчето още. О, гей, аз през цялото време си мисля, че филмче и си гледам чата и си чуя какво става. Да. Омага. А нашия човек търпи там на слънцето. А той чака да тръгне. Уинстрол, благодаря. Добре, пичага. Всичко е 6 точки. Ти как си, баце? Да, Grasshopper. Все още. Сега представи си мацката да се появи. Това ще... не знам как ще правя тяло. Фабиан Бос не баци. Стигнахме до някъде. Има май лаза, че оправя. Или поне се надявам. Почти съм сигурен, че това не е филмче, между другото. Че, че аз пак се загледах в чата. Що така странно се го направи? Ама си мисля, че е някакъв филмче и чакам нещо. Интерактивно, нещо интересно, различно. Виж лазащето. Има нещо там. Да, само да си го въобразя. Най-вероятно си го въобразя. Дали ще играе нещо друго? Не, не бъде. Това ще джиткаме май само. Освен ако не свършим супер рано, да не знам. Ма има време. Ама да няма някой зад нас. Що? Да трябва да го гледам, не знам. А, ти говориш в реал лайф. Да. Ами няма, ма сега се вижда на камерата. Ако има някой зад нас, ще го видим. Той се затича чай, какво става тук? А! Как така бе, мен? Някакъв... Кладенец. Всичко наред ли е? Аз ще го изпуснах, какво става? Не баци! 32 минути е до момента. Още малко. Аз клювам. Лошо. И какво правим сега? Това тръба. А това е някакво дело. Да. А да влезем вътре. О! О! Какво е това, ме? Статуя. Да влезем вътре. Ами, не знам. Явно не. Не може. Какво продължаваме? Да. А откъде дойдохме днес? Не знам. Ние сме в някаква пустиня. Поздрави от Германия. Поздрави на Германия, баци. Стана нож, братле. А то знали, знаеш, че в пустинята през деня е супер. Горе, жега, през нощта е супер студен. Да. От тук са покрай звездите ли ще се ориентираме нещо? Да сме управили вече вече. Да, на жерлото. Явно ще дойде мацката, според мен, някаква друга стая. Адриана продължава да гледа нещо там. Да. Тръгваме май тук, да? А! Кой си ти? Сега ти казвам, че сигурно си го въобразях. Лично Сули, принцип, сливам. По момент с тия пустини ми е някакъв много странен.
Да. Фуста. О, това. Да ми го съм. Най-вероятно. Да. Аз дори не го виждах в началото. Мяра върви, да какво? What are the roots that clutch? What branches grow out of this stony rubbish? Да. Не е готино между това. Не. Не е малко. И са върната, където бяхме ли? Where the sun beats and the dead tree gives no shelter. The cricket no relief and the dry stone no sound of water. Какво правим са? Damn it, I've been going in circles. Shit! Не е добре, брат. Не, не. Damn it, Nate. Stupid, stupid, stupid. Да, то сегмент си малко странен жут. Тук какво е това? Доста странно ми е това, което се случва в тази игра. Ади, кой има зад нас, бе? Come in under the shadow of this red rock. Ти имаме под сянката. Значи това е скоро. Той вече не може. Той два дни е там май. И защо му искала тук? And I will show you something different. From either your shadow at morning striding behind you, or your shadow at evening rising to meet you. I will show you fear in a handful of dust. А ти планира как да ни изяде? Има някакви такива филми, аз по филми, книги. Чакай, тук съм сигурен вече, че аз трябва да ходя. Как да разберете дали котката си ви планира да ви убият? Как се разбира? Ими, трябва да си купиш книгата, да разли. Има някакви пустинни зайци между другото, знаете ли? Аз чуя за какво. Те са много сцепени. Така? Да. Защото като им стане, като им стане много горещо, се почва да копаят и се зарадат пясък. Я, гледай ти. Това беше фън факт. Да. Ле-ле-ле. Толкова, брат. Трябва да дойме мацката, аз не знам какво друго му остане тук. Я. Или той, прием. Добре, как ни намира някой тук, смисъл? Как те намира някой в пустинята? Той, нали спомнеш как астрофира във водата и намери точно единственото място, където трябва да отиде света, брат? Няма, няма. Има ли ръка там пред те? Я да ви. А излежа обещащо между. И какво става, брат? Да. Това съобщи сигурно, че не е станало така, както трябва. Адриан, какво е? Адриан, какво е зад нас? Да, вижда тук на идея от земя и на... А, така. Целият PlayStation. На къде отивахме са? Значи нямаше по нашия човек. Много е смешно, Адриан, уважаеми зрители. Много е готи. Как се настъня? Страшно, защото трябва да го снимаме жуто. Не снимаме? Няма спо. Снимаме с моя телефон. Адриан, я те видим. Кво е това тук, ме, брат? Адриан? Ама не това. Зеле. Чакай? Не, отброява. Чакай, защото съм пуснал. Оп. Добре. Ще ви качи ме после. Аз ще направя след малко снимка, за да видя как. Дали си направил както трябва. Пусни само... Часовник. Да. Отмени от клок. Е, тук. Аха. Клок.
То ми трябва да свършваме даже. Час стигнем до това. Да, стик, това съм го чел и аз същото между другото, братле. Ма това преди време. Това преди време съм го чел и аз съм го чел това. Дали мога да го погълна целия? Смука. Деветнайсти чаптър. Добре. Със сигурност е по-бързо, колкото чак. Добре, уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Uncharted. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да го харесате и вие. Проверете блога на Gataka, consoles.bg и си сипете една чаша студена вода. Това беше всичко от нас. Чао, чао. Чао, чао.